И здравейте всички от VBOX, това е епизод 2. Всички VBOX! Yeah. И така, сега отиваме при мисиите на Роман. Отново. Така ли ти се включва GTA 4? Да, и на мен така ми се включва. Но аз съм с Разор. Ти с каква версия? Аз съм с Разор. И аз съм с нея. От Замунда тая? Да. Но и аз съм с нея. Тъпи полицай. Не знам защо пак имам лаг в началото. То на те всичко ти лаги в началото, макар че си със ебахти компютъра. Не знам защо е така. Преди малко не можехме врезнем в профила, имахме проблем. Някъде 10-15 минути мислехме, че някой е разбил паралата, ама... Е, гати, бъде... Просто някакъв тапак хейтър сигурно се опитвал да врезне в профила и не е успял и е закрючен за 5 минути. Пак ли е, миналия епизод снимах с 18 FPS и без лаг. Сега пак съм с 18 FPS и пак не ми лагва. Какво е това? Ето не е много лаг 18 FPS, ти кажа. На мен много ми лагва на всички игри при 18 FPS, а пък на тази изобщо не ми лагва на 18 FPS. Ега ти бъгнатото е това нещо. А както и да, опа, аз грешив пътя. Аз се, значи заребявам се поне една седмица на GTA 4, играя една седмица и после ми писне и после пак след една седмица и пак се заребя. Преди аз бях така по Сан Андреас, като не можех да мина мисията Цезар Виалпадно преди години, знаете ли какво беше? Какво? Опитам се 10 пъти, не моя мина. И се отказваш. И се отказвам и след няколко дни пак опитвам. Е, гати бъгнатото FPS е и много греши пътя днеска. Значи не мога караш. Мога аз как обичам се бускам и да фърчим през прозорец. О, да, това е много яко в GTA 4. GTA 4, извинете го, това не мога говоря. Графиката направя невероятно. На GTA 4, да, особено за 2008 година, това е... Това може да се каже най-добрата игра за 2008 година. Да, чисто и просто... О, там ще още не стане гадже. А, Роман ми звъни и полицията и тук правя стунт. О, така е един пич. Написал хубав коментар. Трябва да си по-управя карането. И той експаун да спре да хейтва. И той експаун да спре да хейтва, че... Та него го хейтва ця, бе! Той пич BMW Don Drifter, но ма кефи. Парва ги, спука го! Очисти го вече от хейт! Ох, как се бъдна! 17 минуса! Експаун сам си е виновен. Позабравил съм малко да карам на GTA 4. GTA 4 Crazy! Но заклати тази кола. В момента игра GTA 4 съм се заребил супер яко! О, но яко обичам се блъскам тук и да фъркна. Особено с един мотор тук се засилим и една кола бам. И то направи 10 предни салата. Но яко като се забиеш силно. Оса ще скочи и ще се метна. Пада, бум, ели. То как оживява е. Той не обещава, че ще ми небес кодове. Да, наистина не обещава, защото до сега не съм върхал без кодове. Е, ма няма да използва постоянно така кодове. Ма аз си признавам, че не съм я минавал без да ползвам кодове. Ма минал ли си я въобще? Да. Ама не е без кодове. Читвах си кръв и броня и това. То в едно де. Значи читвал съм си кръв, броня и един път си читнах оръжия. А, кина е после врезна в групата XPRAYDV. Да бе. О, да са то ще го пусна. То направо разкатах фамилията.
Ако можеш да се абонираш за нея. И аз ще се абонирам за нея. Но яко като форсираш и се спукат гумите. Ей хора, си някога ще направим 1000 участници и ще спечелим гърпа. Ще направим кога? Аз всеки, който ме добави в приятели, го каня за групата ни. Както да е, тия ще бъдат панталони. Ма не всеки ще влезне. Епизодите, първият епизод, ами господа, виждам, че така имаше смисъл. Той беше качен преди малко, преди няколко минути, 5 минути и вече има колко гарания, я видим. Аз съм в профил, спрейте ви къде в абонамент от тя. Вече има 7 гарения и 0 минуса. И 0 плюса. Я да направя корекция на това. GTA 4 The Fire State. Да, съм сложил скоби. А? Не съм ли сложил скоби? Не, не, корекция да направя скоби. Сложил си в скоби The Fire. А. И се знае от кого е. Но яко като щупи стъклото там, като крадеш колата. Айде да Fire State мога да сложа пак водещ. О, яко. Това епизод е много паметен. Паметен епизод. Паметен. Между другото, може да ни пращате покани за горопи, ама обаче само такива, които са гейминг горопи, иначе няма да се включим. И за под 18 може да се включваме. Аз се чудя защо в момента се разкарвам из GT4. GT4, ами не продължавам с мисията. А като бускаш хората, какво е яко? О, да. Пърчат като... като някакви... Аз се окървавих малко колата, ама няма нищо. А моята да не е розова. В момента сега ще се бусна челно. Давай, блъскаме се. 3, 2. О, сега ще направя нещо. О, майко. Та направя, премазах. Няма да стане. Е, вече позволявам да пишете коментари от това. От XPRATV. Че ти ни разрешаваш. Че ти ни разрешаваш и преди. Не, сега разрешавам. Еми ти преди ми каза, че мога да... Аз да ви кажа, мисля това да е последния или предпоследния епизод, защото ще отивам на гости и няма да мога да правя. Кога ще ходиш? Нутре. Около 1:30. Ще тръгвам. И няма ли се връщаш, бе? Ще се връщам, а чак в понеделник някъде, може би и по-късно. И път ти точно паса намери да правиш епизоди. Епизодите, специално тези, ще се постарая да ги правя в 1080 пиксела, абсолютно всички, независимо колко са дълги. Поне се надявам, че ще ги правя, защото качването сигурно ще е доста голямо. Например, миналия епизод беше 1 гигабайт и нещо, а беше само 12 минути, но... Така, сега ще вървим при Мишел. Хората ги интересува да гледат, не как ги качваш. Еми, то няма какво говоря. Айде, отнесох един човек. Еми, кажи примерно, че ще почна на нещо яко. От рода на Battlefield 3. Еми, като ще го казваш, казвай си го ти. Може на Макс Пейнт. А, този Роман защо ми звъни? Расеяма то. Той е расист. Ей, 68 потребители са ни запори. Ей, Дефаре, стейк имаш коментар от Корела и Яко. Малко, не карам. Добре, ама. Я му дам плюсчи. Ома гъба, тия като кола, ба, тия като кола. Ама я преобърна. Бахтите пъта кола, бахтите пъта кола. Ти ще играл ли си някога тази игра? Я. GTA 4. Да. Много пъти. Аз ще върта малко гуми сега, преди да започна мисията, искам да ги спукам. Ти ама не съм я превъртал. На какво играеш, медиум? На много време ще отнеме, ще върва към това. На какво играеш? Аз играя на хайд всичко. Не ми мисля, че и аз съм така. Ако не ми вярвайте, вижте ми геймплея.
който бях качил от първия ден, когато влезнах в Xplay TV. Майко, колата няма да кара дълго време. Е, добре, не съм много добър шофер, но както и да. Ето и аз не съм, ама. Няма нищо. О, та кола много яка, много яка. Та нещо Dodge Viper ли се пасна? Мама ти дева, марш тук, бе! Мисля да изпълна още две мисии и да приключвам с епизода. А още пет мисии, бе, как толкова малко? И, да, бе. Типа много искаш, не стига, че ще ги правя в 1080 пиксел, има да го качвам до довечера, сигурно. Ами та... И ти. Абе, тако и... много поднася, бе. Ако знаех. Мислиш ли, че нямах да правя всичко на 1080 пиксела? А ти мога ги правиш с тази програма, защото ти си я закупил ли? Не. О, после трябва ми споделиш да видя какво правиш. Добре. И аз ще правя. Всъщност, ние с The Fire State се разбрахме. Той, понеже ще ходи, аз да продължа поредицата и после той като си се върне, пак ще се продължи. Не сме се разбрали нищо такова, защото ти не се такова. Не искаш да ги правиш 1080. Аз съм ами, човек, който няма да ги прави в толкова. Ако ми кажеш как, ще ги правя. Така, сега ще поиграм малко боулинг. А кога стигна на тази мисия, бе? А? Ало? Да, тук съм. Кога направи тази мисия, бе? Така. Чай... Така, RMB. Cancel, да. Помаз... Трансформан... Мюхин! Нещо не ме бива много в боулинга. Аз тази мисия пропуснах. Кой е мръсния хейтър? Давай, ще чакай да говоря на мазния коментар. Да! Срина, останаха ми три да срина. Какво ще сриваш, бе? Играя боулинг. Ти играш боулинг. О, не, куитвам тази мисия. Аз дори не знам как се мета топката и веднага я куитнах. Не знаеш ли кашка самията топката? С мишката. Напред и назад. И на... Де, назад и напред. С путка, пишка, путка, пишка, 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 пишка. Това ще е много интересно в епизода. И фо, печели ли, дадоха ли ти телефона? Да, аз имам телефон вече. Тато ти си имаш телефон всъщност още от начало. Да бе, трябва да минеш в двете мисии. Не, верно. Бе, не бе, за да пишеш кодове и те работи. Майч, не знам, аз имах телефон всъщност и от първата мисия, ама както и да е. Еми, то всеки има, бе. До сега не съм писал читове. Понатам печелиш друг телефон, аз го спечелих. Да. Аз го взех, де. Ти колко телефона ли печелиш? 4 телефона ли бях? Колко не помна вече. Абе, ония Playboy Hits ми го даде, бе. Нали го знаеш? Знаеш го ти колко знаеш нещо. Та, Соши, дори не съм стигнал до Влад, до мисиите на Влад, ти ми говориш чак на него. А много се... А то Влад после как го убиват? О, да. По-скоро никого го убива.
Ми да. И той си го заслужи, да. Да, той само той използва. Аз много се бях затруднил преди време на една от мисиите му. Не знаех какво няма да правя. Няма нито една трудна. Не знаех какво да правя. И... После, о, като... и вече имаме получени 100 коментара. Браво. Не думай, думай. И... Бэкспаунд, чистки пръчки има, бе. А, тази кола... Той не е с ръце, той е с пръчки. Добре, айде. Поне вече знам как изглежда. Много лошо. Кой? Expound. Я да повърта малко гуми, докато си говоря. Окей, чакай да се посмея още малко с минусите на Expound. Но ме яко, когато като имаш оръжие, натиснеш 10 бутон, никой чупи стъклото с ръка и може да стреля. Ма аз нямам оръжие още. Ето всъщност нищо не ми пречи да си читна, де, но... Нямам никаква нужда от тях, поне за сега. Някой може познае бройката на Кирипа, които има в скайпа. Ето, завой как го познах. Опак е 8. М-ката 10. Най-после отговори. Какъв е пато М-ката? И го прие. Йока, бейби. Така, още една мисия след тази и приключвам с епизода. М-ката 10 е част от екипа ни. Нали го прие? Не знам. Кой питаш по-късно? Крейзи! Крейзи! Пази се, ето по такси. И го прием. Е, това за какво се появи? Леле. Ау, това да не е. Не, не. Аре, пазете се, ето по коли. Баше, седе, та, явно експрей ТВ се развива повече от... Мой профил. Много повече хора са там, отколкото в твоя профил. Mm-hmm. Преди беше обратното. 69 човека са ни зяпали, това е супер. Хора. Браво, Нико. Поне успяхме да фанем един хейтър. Това е. Искам да си спукам гумите на колата. Това нищо не е сега в началото, какви коли имаш, после какви стават. Лимузини ти идват, после някакви Dodge Viper и такива. Знам бе. Те са в другите градове. Аз но, още съм в първия. Е, ти е много бавни бе. Днеска пети ли сме? Не знам. Да? Оф, то Роман не спря да ми досажда, бе. Ей, кой го е пуснал това, бе? Аз. Бах ти баса. Не можеш да ни го пуснеш без да снимам. Тък му отидал да се сейфам, трябва да и да... Защо се фащаш там, Нико? Нико, бегич! Айде, беги, Нико. Трябва да вземем Роман. Ова е файър! Я пусни някоя яка музика за епизода. Екзикуанти, което е? Дъпстеп! Кото искаш?
Аз преди малко си сварих няколко албума на дъпстеп. Има да пращаш. Ще пращам сега. Знаеш колко мога е. Я чакай, ще пусна друго. Не това. Ти шо е това пусни? Мата отидоха на кино. Пусни това ти шо? Ще пуснем една велика музика. Чуйте се. Поздрав за Xpound. Поздрав за Xpound. Малко съм забравил контролите за биене, но... Е, чакай, понамолвайте си, пак епизод съм воли. Поздрав за Xpound! Супер абонати! Само втори каки! Ти ще я знае на зимнати! Оде, оде! Аля-ля-ля-ля! Ре-ре-рей пак! Бегай! Ре-ре-рей пак! Ре-ре-рей пак! Батак, па си ми се заби в глата, бе, майна! Лоша работа, заби ми се в глата. Я да видим тази, не я имаш случайно в любими. Ощам се сме. Аре, Роман, по-бързо. Сега ще пуснем една от любимите ми. Може би най-любимата ми песен. Скрик! First of the Year от TQ и Nox и там някакви глупости. Това е от албума. Ще напредна на по-веселата част. Бах и дъпстепа. Нещо не говоря много. Говори, говори. И шоу. Ау. Пусни е това, бе. Чакай. Китет ми го прати, това чакай, е също. Чакай, бе, тъпът колата. Е, така не, напредва. Това е миксът. Колата му. Не! Този са, и този са с очилата, и тази с очилата, мисля, че и този ми прилича много на Кирис от Теска Клантиви, не знам що. Къде скача? Заради вашите музики сега провалих мисията. И явно и епизода. Ами съжалявам, че провалих мисията, то Нико къде скача, къде ти му е работата. Ами съжалявам, чао. Ти като слушаш чао, ти като слушаш чао.